Здравейте, това е моята приятелка Мариана, която преди месец и половина оперирахме поради стесняване в шийния отдел, който притискаше гръбначния мозък. Нека да чуем от нея какво се е случило, защо е дошла при мен. Дойдех при вас с затруднено движение, с изтръпване на крайниците, с намалена чувствителност, с болки в крайниците. Вие ми казахте, че съм за операция. От колко време бяха оплакванията? От 6-7 месеца. 6-7 месеца? Да. Тоест не можеш да се движиш навънка? Да, трудно се движих. А залитане имаше ли? Падане? Да. Имаше и залитане, имаше и падане. Тоест нямаше сила в краката? Да. А в ръцете какви оплаквания имаше? Изтръпване и слабост. Слабост? Да. Беше ли ти трудно, примерно понякога, като вършиш ежедневните си активности, да държиш лъжица, химикал, да си вързваш обувките? Затруднения имаше? Да, такива дребни неща, с затруднения ги хващах. Изтървала съм. Пробва да се лекуваш консервативно. Да. Имаш ли ефект консервативното лечение? Никакъв ефект? Не. Разбирам. Добре. Сега как се чувстваш след оперативната намеса? Месец и половина мина? Чувствам се добре, по-добре се движа и намаляха изтръпвания, почти нямам в ръцете. Много по-добре се чувствам след операцията. Значително подобрение да, има. Да. А двигателната активност в краката сега как е? Има ли подобрение? Има, да. Има подобрение и там. Да, Не напълно, но все още има какво да се желае. Да. Добре. Ако беше дошла по-рано за операция, ще изглежда много по-добре. Така се стигнаха обстоятелства. Искаш ли да дадеш някакъв съвет на пациентите, които ни гледат сега, които имат такива оплаквания, но съзнателно избират да не се лекуват и по този начин се влошават своята прогноза? След като нямат полза от консервативно лечение, да се насочат към доктор Васви, към неврохирурга доктор Васви, който ще им помогне и ще им каже какво да направят. След оперативната намеса, как се чувстваше? Кога стана да се движиш? Някакви дискомфорти имаше ли? Как се чувстваше веднага след операцията? Може да се каже, че 2 часа след операцията аз станах да се движа. Добре бях. Добре беше. Да. Леки болки в гърлото имаше, което нормално след такава операция. Само това, да. Само болки в гърлото. Да. А това неврологично подобрение на ръцете и краката, кога го усети? Веднага ли след операцията или след няколко дена? След няколко дена. След няколко дена. Да. Веднага почна да усещаш подобрение на неврологичната симптоматика. Добре. Благодаря ти за доверието. Това е нашия постоперативен резултат. Месец и половина след оперативна намеса за цервикална дегенеративна миопатия. Пациентката на крака с неврологично подобрение и съвета е да не чакат другите хора, когато нямат подобрение след консервативна намеса, да потърсят неврохирург.